Doutor. Добър вечер на всички, колеги и приятели, на това радостно културно предколедно събитие, организирано от Културния център на Софийски университет и Института за литература към БАН, премиерата на новата книга на нашия колега Ангел Ангелов «Антимодерност. Образи на екзотичното и на земния рай в Европа през 19 век». Още докато четох сега на глас заглавието, вече си помислих, че няма да изпусна момента да кажа, че имам и готовия си първи въпрос към автора, а именно защо антимодерност в заглавието на тази книга е с наклонена черта. Още повече, че видях, че една друга негова книга, която също съдържа понятието антимодерност и която е тук на ваше разположение, там анти е в скоби. Със сигурност това значи нещо и предполагам, че в хода на тази вечер и на разговора, който обещава да бъде много интересен, ще узнаем това и още много други неща. С удоволствие, с радост и бих казал дори с благодарност, приех поканата, предложението, колегиалното предложение на Ангел да бъда водеща на това събитие. Първо, защото това ми даде възможност предварително да се запозная с книгата. И изобщо не бях изненадана от това, че както всеки път, когато предстои да се появи ново съчинение на Ангел Ангелов, ние всички може да сме абсолютно сигурни, че това ще бъде едно изключително компетентно, задълбочено, изрядно във всяко отношение и почтено научно съчинение, в което Ангел Ангелов е верен на своя подход. И тук в книгата го дефинира като културно-антропологичен от гледна точка на това, че произведенията на изкуството, в неговия случай визуални и литературни, които анализира, са разглеждани, оценявани преди всичко от гледна точка на функцията им на социални медии. Това много близко вглеждане и много отговорно внимание към социалното функциониране на изкуството, мисля, че е запазена марка на научното мислене и на научния подход на Ангел, което е проявено много последователно и в тази негова книга. Аз не схващам функцията си тази вечер като на един от хората, които ще говорят по-пространно за книгата. И затова преди да пристъпя към изпълнението на същинската си задача, именно да давам думата на колегите, които ще говорят за своя прочит и ще поставят своите акценти в запознаването на аудиторията тази вечер с книгата, ще си позволя да добавя само още няколко думи за това, което за мен като читател на тази книга беше много важно и което също е елемент от характерния за Ангел научен почерк, а именно много голямото внимание към понятията, много прецизното до опростеност уточняване и поясняване на понятията, с които се работи. Ето, например, дефиницията на едно от основните му понятия – екзотичното, което той предлага още в уводната част на книгата си. Екзотичното той разбира като първични форми на живот извън културата на художника, писателя или публиката, като несъвместимост или търсене на връзка със собствената култура. Книгата изяснява един много интересен въпрос, само ще го формулирам, отговора му сигурно също ще се изясни в хода на дискусията. Защо вида екзотично в творбите на живописта и литературата, които са изследвани в книгата и които принадлежат на 19 век, защо в тези изследвани творби се проявява вид екзотично, което е невъзможно преди модерността? Уточнява също така двете употреби на понятието етнографско, като образи на земния рай и на националните борби за свобода. Уточнява, разбира се, понятието антимодерност, само че вътре в текста то си е написано вече без скоби и без отвесни черти, т.е. припомням, че стои моя въпрос за значението на отвесната черта. Самото понятие антимодерност е пояснено като привързаност към предмодерни форми на живот, към неисторични характеристики. Терминът антимодерен е предпочетен пред контрамодерен, тъй като последният термин носи значение на политическо действие. Много важно и интересно беше за мен изследването на отношението между понятия като антимодерно и народно.
народното, дефинирано като религиозност без трансценденция, размишленията му върху стереотипите и върху въпроса, който сам формулира, каква е причината да не можем да възприемем своята и чуждата сложност, израз на тази наша невъзможност, е именно лекотата, с която произвеждаме и упоритостта, с която се задържаме нашата привързаност към едни или други стереотипи. Нахвърлях тези първи впечатления просто за да усиля, без друго не се съмнявам, силния интерес на всички ви към книгата и към предстоящата дискусия. Участниците в нея, както сте прочели от афиша, са Лъчезар Бояджиев. Предполагам, че всеки от колегите ще се представи, когато вземе думата. Колегата Николай Чернокожев и колегата Кирил Василев. Предлагам, след като чуем това, което те желаят да споделят с нас, да помолим, разбира се, и автора да каже каквото има и желая. И разбира се, микрофонът ще бъде на разположение за всякакви въпроси или споделяния от страна на публиката. Така че позволете ми да предоставя микрофона на първия участник в дискусията, Лъчезар Бояджиев. Заповядайте. Благодаря. Първо да кажа, че вероятно все по-малко са причините, поради които аз би трябвало да бъда тук. Но предполагам, че едно от основните съображения на Ангел да ме покани е това, че аз съм бил както екзотизиращ, така и съм бил екзотизиран. И въобще съм бил и от двете страни на този екран, който разделя своя чуждо в различни ситуации, както в българския контекст, така и извън България. Ако в един момент стигне време, за това ще кажа нещо малко, но преди това трябва да кажа, че една блестяща книга. Тя е, може би Ангел предпочита да я нарича културна антропология или каквото и било друго, но тя има изкуствоведски анализ на такова ниво, каквото, дай Боже, всеки културолог, който се занимава с визуални произведения, било те от регистра на високото или на популярното изкуство, да може да стигне в такива детайли, тъй като че ли пише, докато гледа картините, които анализира. Сега по повод на тези картини трябва да кажа, че когато за първ път, мисля, че на един от конференциите в Априлци, ако не се лъжа 2014 година, Ангел представи първата глава от книгата за образите на Аркадия или беше в Италия и така нататък. Аз през цялото време си мислех, а откъде професор Ангелов намери такива лоши картини, такова слабо изкуство, такива отвратителни картини. И всъщност с това издадох сам за себе си, сега като чета книгата, своя основен дефект. Аз имам традиционно изкуствоведско образование в Българската национална художествена академия. В един момент в книгата се споменава, че салонът, парижкият салон от 1831 година, където са много от примерите, използвани от Ангел, има над 3000 картини, от които история на изкуството, каноничната история на изкуството, помни само една, не Дьо ла Круа, свободата води народа на барикада. Ето по тази причина, понеже аз така съм моделиран, аз не можах да видя какво точно има за анализиране в тези картини, които Ангел представяше през 2014 година на Априлци. Сега това е дефект или по-скоро позитив на много теоретици на изкуството и на визуалната култура във връзка с изкуството, в частност, и това е свързано с общия контекст на проблематиката на книгата, в частност една от бележитите преподавателки по история и теория на визуалната култура, Вили Дрогов в колежа Голдсмитс в Лондон, университета Голдсмитс в Лондон, която преди 15 години ми подари своята нова книга, Terra Inferma, където дебела книга, върху нея са базирани много изложби международни, в частност документи 2002 година, което основната изложба започнала процеса на деколонизация. Не просто деориентализация, а деколонизация. Тази Ири Трогов, страхотна книга, невероятно съдържание, примерите са не третостепенни, ами петостепенни. Значи, като че ли за колкото е по-висока нивото на теория, на анализ в посока на културологията, толкова по-изгодната позиция за да направиш своето заявление и да направиш убедително, е да използваш по-малко влиятелни, впечатляващи, канонични примери от история на изкуството. И в този смисъл трябва да призная, че Ангел, който казва, значи, канона на модерното изкуство, той се стане се занимава между 1770 и 1970-та, но също така съвсем коректно споменавам, че през 19 век другото основно нещо, което е академизма, което най-вече се вижда в парижския салон, той с това не се занимава. Той се занимава с наистина
такива автори, които аз никога през живота си не съм чувал до този момент, независимо от това, че ходят по музеи, чета книжки, сега все по-рядко, а и имам относително добро образование в Националната художествена академия по история на изкуството. Сега, в контекста на следващите ми думи, те ще са повече въпроси. Аз много ви благодаря, че вие направихте това, което никога не бих могъл да направя, да опишете основните понятия. Сега, най-любимата ми картина, която е в книгата, е тази на Луи Леопол Робер, основна фигура, основен герой на картината. Тя се нарича Гръцки младеж, остреш камата си и под заглавието, допълнено по-късно, на къщи античен мрамор. В този смисъл това е най-блестящият пример, който нас, в частност мене, като в момента практикуващ някакси художник, когато са екзотизирали и който е екзотизирал, това ми въздейства много съвременно. Силата на тези, на цялата книга силата е, че примерите, които Ангел дава, той наистина непрекъсно ги нарича, това са социални деятели, социално действени примери. Те са безвъпросно част от визуалната култура. Цитирам пак Ангел, миналото е пластична материя за желанията на сегашното. Значи, моето желание сегашно, използвайки миналото, е да задам по-скоро няколко въпроса, каква е приложимостта на книгата, как Ангел би могъл да каже нещо повече за приложимостта на книгата в днешни дни по отношение на българската история на изкуството в някои нейни пунктове, които някои от тях той споменава. Например, Николай Павлович в основата на академичната традиция, споменава Константин Величков, който е основател на Държавното рисувално училище и министър на просветата в края на 19-та година в България. Споменава също така на 60-те, 80-те години на 20-ти век, където художници са използвали такива патриотични теми и не споменава нито дума за така нареченото родно изкуство, движение родно изкуство. И тук искам да задам най-сериозния въпрос, дано да нямаме сериозни историци на изкуството в залата. Значи, родно изкуство, това е движение от 20-те години, което използва визуални форми на пластически живот, които са взети от модернизма, и ги наслагва върху националната традиция и някакъв вид тематика и сюжети, взети от народното. Значи, счита се от традиционната канонична история на изкуството, че те използват модернистичния език, за да промотират родното, и това е част от някакъв процес на развитие на изкуството, а по-малко на nation building, изграждане на национална идентичност. Ако бъде продължена тезата на Ангеловата книга, всички тези образи от майстора Иван Милев, най-видните са те, но има и много други от това време, които в момента просто не идват на езика, ние би трябвало да ги интерпретираме не от тяхната, от гледна точка на тяхната художествена пластична стойност, от гледна точка на тяхната способност да градят общност и до ден днешен. Но тогава как те могат да останат в лоното на високия канон на история на българското изкуство? Това е, може би, най-драстичният отговор, въпрос, който се налага след като прочето книгата. Значи, в България цялото отношение към модерното, модернизма, в частност в визуалните изкуства, е много фрагментарно, но не и отсъстващо. Та дали не може да се мисли не може да се използва и технологията на антимодерното по отношение на неща, които сме свикнали да мислим като прояви на модернизма, поне в визуалните изкуства. Така, във връзка с... Имам и един конкретен въпрос, отново поставящ въпрос за границата между високо и полярно, като примери. Значи, има блестящи примери в книгата за... Би ли показал ето тази работа? Така, това е Бартоломео Пинели, жандарми поквът разбойниците. Става въпрос за борбата за свобода, разбойниците като метафорична фигура в Италия, на средата на 19 век, тя има доста прекрасна тази глава. Като това, което ми се струва много интересно, ти можеш да го върнеш. Да, просто мога да го обърна, от тук ли е? Няма значение, то се вижда. Значи, въпросът е контрапунктът между организираната модерна войска и разбойниците от друга страна. Значи, като визуална композиция, това е опозицията между модерна и антимодерна в някакъв смисъл,
между това, което е цивилизованото и това, което е анархистичното и всичко останало. Но нито дума няма в книгата, и аз бих искал да попитам Ангел как би могъл да го обиграе по-нататък, откъде е тази схема на показването на войската като организирана. Тя в историята на изкуството има точно конкретни примери, които рамкират целия 19 век. Първия е 3 май, разстрела на датата 3 май 1808 година, картина на Гоя, като там борбата е разстрелът с въстаници против Наполеоновите, наложени от Наполеон, владетел на кралство Испания по това време. Точно там за първ път се появява модерната войска, разстрелващите като една машина, анонимна, а разбойниците, т.е. въстаниците са тези, които носят експреса по картината. На края на периода, остава още по-интересно, цитат Пол Гоя всъщност на Едуард Мане, който разстрелва император Максимилиан, който използва буквално същата схема, само че вече император Максимилиан е наложен от Наполеон III, управник на Мексико, който замества президент и република, и след което той е свален, хората е разстрелян. Значи, не Франци Йосиф прати. То така. Могат ли тези два примера да бъдат обвързани с тези, неща, защото те наистина иконографски, те създават още едно поле, което е не по-малко популярно всъщност от примерите, които ти даваш. И в заключение, много се радвам, че професор Йосиф се появи. Защото ние с него сме правили един от този, той ми е бил научен ръководител. Да, организацията попречи за професор Кьосев да дойде на време. Поради така вечния визуален семинар, аз направих най-големия акт на екзотизация и рекламирайки семейство Роми на фасадата на Националната галерия. Значи, Ангели, ти познаваш този проект, може ли да се чете като някакъв вид екзотизиращ. Същевременно, горе-долу по същото време, 2002 година, бригадата на Стефан и неговите зетива, така се казваше проекта, точно преди кметски избори, посвечени на Стефан Софиянски. Това беше 2003 година. 2002 година във Франкфурт, в международна изложба, направих видеопортрет на група местни жители, които бяха на Франкфурт. И двете работи, когато се покажат извън България или извън Франкфурт, те се считат за екзотизиращи. На съвременния художник, като че ли не му е дадено правото да работи в друг контекст и да се вживява в другия контекст, защото там си има местни гласове, които могат да го направят по-добре. Продължавайки благодарността за Кьосиф, който се появи тук, тази книга предизвика у мен желанието да бъде измислен нов термин във връзка с българското изкуство. Само екзотизиращи се художници. Това дали можете да се мисли така? Той има национал екзотизъм. Като Костурица, искаш да кажеш. Не, като индивидуално като Костурица. Общо взето да, но визуалното изкуство. Някакъв вид стратегия за излизане и за преодоляване на различия, някакви преодоляване на граници. Не знам какво следва. Благодаря много. Без да се бавя, предоставя микрофона на Николай Чан, защото да кажа. Без микрофон. Не, записваме. Добре, уважаеми колеги, дами и господа, тъй като явно и аз трябва да кажа своите подозрения, защо Ангел се е спрял на мен като възможен представящ. Значи аз съм обикновен български филолог. Напоследък се случи така, че заниманията ми гравитираха към екзотичното и така последните ми две книги всъщност са свързани с така, един екзотичен статус на България, както и пак 19 век, само че в немскоязичната книжнина. И съвсем последната така събрах едни картинки от, аз така им казвам, така едни картинки от немскоязичната периодика, пак само единствено свързани с България. Вероятно така, тези книги така Ангел ги е оценил добре, така че ми е гласувал някакво доверие за казването на няколко думи. Миряна започна с антимодерност, с въпроса за Слеша и защо се появяват скобите. Аз мога да добавя, няма да казвам, да изричам някакви въпроси, но мога да добавя още един слеж в заглавието на пета глава пред модерни форми на живот в италиански разбойници на Вашингтон Ирвин. Сега, четейки тази книга, разбира се, аз можах да се
гледам достатъчно добре, да ми харесат, да ми харесат двама от главните герои. Единия, разбира се, Луи Леопол Робер, който така се появява на много места, и Вашингтън Ирвинг. Разбира се, през цялото четене ми изникваха въпроси, които не бях толкова въпроси към автора на книгата, колкото въпроси към самия мен в акта на четенето. Да речем, въпроси от типа как гледа Херцен и как гледа Хайне. И как, с какви пресечени очи Хайне гледа и какво вижда. И какво става с видяното, когато то трябва да бъде записано. И какви са и как да бъдат оценявани и разполагани ефектите от вмъкваната, постоянно граждана в едно писане античност, независимо дали е елинска или римска. Така, какво става с статуса на експоната, модела и равнищата на привързването при Робер, за които книгата говори, как работят идеализирането и различните идеалности, какви са общите знаменатели, когато общите знаменатели между изображение на историческо и екзотично, какво става с достоверността и така нататък и така нататък. Така че тази книга ми сглоби на мен места, които в една или друга степен са ми изглеждали познати, но наред с тази привидна познатост, така те се оказват не особено добре познати именно през оптиките на тази, на тия стереоскопични образи, които книгата на Ангел предлага. Италия и Аркадия, рая и смъртта и всички онези възможни двойки, които могат да бъдат подреждани по някакъв начин в съзнанието на всеки четящ, и които двойки, разбира се, могат да бъдат ангажирани с толкова важния, струва ми се, в цялата книга така посреднически статус между различни светове, с който статус са натоварени редица от всъщност, струва ми се, всички неща, които Ангел анализира и в сектора на визуалното, и в литературата Вашингтън Ирвинг, разбира се. На едно място, така, в края на книгата става дума и за това екзотично, което от една страна рекламата предлага, от друга страна към и другото екзотично, за което има и название миграционна вълна и така нататък. Това, което Мириана спомена още в началото, едно от дефинирането на екзотичното е действително съществуващо другаде, но не просто извън нашата култура, извън историята. Намирането на някакви извън исторически точки, които могат да съобщават, да сближават светове, независимо от степента на тяхната познатост от страна на съответния художник или писател, и начина, по който в тия светове са граждани, съзнавано или не, стереотипите, с които носителите на съответни култури израстват. Така че тази книга не е само единствено за антимодерността и предмодерните форми на живот, за тяхното овладяване, за тяхното
форматиране за тяхното граждане в така някакви образ, някакъв образ, но така, аз няма да си позволявам да злоупотребявам с вашето търпение, ще си позволя само да кажа, че като читател на книгата се отказах от нещото, което намерих в текста, едно нещо, което не е така формулирано, но е, струва ми се важно, от свръхтълпуването като власт, натиск и манипулация, т.е. като възможност за съзиране и артикулиране на желаното. С това предавам микрофона нататък. Благодаря. А, там има микрофон, да. Добър вечер на всички. Има думата, Кирил Василев. Искам да кажа, че съм много щастлив, че мога да участвам в това представяне, защото от много време се възхищавам на това, което прави професор Ангел Ангелов. Не съм имал някакси възможност публично това нещо да го изразя. И сега ще се възползвам от тази възможност. Вижте, трябва да признаем, че в нашата хуманитаристика са изключителна рядкост изследванията на културата, които са базирани върху изследване на визуални образи. Тоест опит да се разбира културата през визуални образи. Това е така поради причини, които може би няма да мога да изчерпя, но само ще загадна. От една страна отделянето на изкуствознанието от останалата сфера на хуманитаристиката, поради причини, които сега тук няма да коментирам. По същия начин отделянето на музикознанието от останалата част на хуманитаристиката и така нататък и така нататък. И от друга страна, ниската визуална култура на голяма част от хуманитарната общност. Тоест, искам да кажа, че ние имаме сериозен структурен проблем. И този структурен проблем е от една страна причина това, което прави Ангел Ангелов, да изпъква силно. И от друга страна е причина да изпъква силно това, че ние имаме този проблем и може би не е лошо да помислим как бихме могли да се справим с него. Ако щете дори на нивото на структурата на институциите, които се занимават с това нещо. Тук Лъчезар Бояджиев съвсем бегло, така да се каже, скицира ограниченията, които има в образованието по изкуствознание. От друга страна мога да кажа, че примерно в нашата катедра трудно и с големи усилия, благодарение на отделни преподаватели, наваксваме изоставането в областта на визуалната култура, за да можем някакси да се срещнем. Ангел Ангел всъщност е голямо изключение. Голямо изключение в нашата хуманитарна общност и заслужава специално внимание заради това. Но поради този структурен проблем книгите му нямат отзвук. От една страна, изкуствоведите се страхуват да ги коментират, защото това са културологични изследвания, т.е. те се занимават с картини, но четат през тях процеси в сферата на културата. От друга страна, останалите изследователи на културата също не смеят да посегнат към неговите текстове, защото не могат да се ориентират в чисто визуалния материал. И се получава така, че книги и текстове с изключително високо ниво остават недостатъчно обговорени. Не знам дали сте съгласни, но на мен така ми се струва. Пред нас е действително много силна и важна книга, която говорихме си тук с професор Кьосев. Спокойно, даже може да се каже, че веднага влиза в конспекта на курсовете по история на модерната култура, 19 век. Защото през, както каза и Лъчезар Бояджиев, един вторичен в кавички визуален материал, прочит на картини, които са и на автори, които са извън канона, Ангел Ангелов успява да представи и да ни каже важни неща за важни процеси, които се случват в културата на 19 век. Централната теза на книгата, ако трябва да обобщя, тя е в известен смисъл фиксирана в специфичното изписване на заглавието. Това е идеята, че антимодерното
то като нагласа, като ценност на нагласа, е, така да се каже, вътрешна опозиция на самата модерност. Т.е. то не може да бъде изведено извън самата модерност. То е продукт, произведение, релационно, така да се каже, релационен феномен на самата модерност. Тази антимодерна позиция и това фино разграничение, забележете, между контрамодерно и антимодерно, ми се струва особено важно. Текстовете, посветени на Луи Леопол Робер, Анни Лонгилов многократно подчертава, че една немалка част от хората, които ги купуват, колекционерите, така да се каже, на неговите произведения, са аристократи. В тази антимодерна нагласа има особен стоицизъм, особен аристократичен стоицизъм, който от една страна е критичен и скептичен към напредващата модерност, с всичките и аспекти, социалните неравенства, изключително бързите промени, които сякаш заплащат да взривят изобщо културната памет, големите икономически трансформации и така нататък, и така нататък. И същевременно отказва активно да влезе в позицията на революционна промяна на тази ситуация. Тоест, ако мога така да се изразя, това е позиция, която отказва да се превърне в контрреволюционен подход към модерността. И това ми се струва особено интересен сюжет в тази книга. Антимодерността е позициониране на едно своеобразно друго на модерността вътре в рамките на самата модерност, което присъства едновременно като вътрешно различие, като своеобразна критическа нотка, но и като утешение в ситуацията на все по-напредващата индустриализация и модернизация в Европа. Отношението, едно от големите достоинства на тази книга е опита максимално ясно да се дефинират понятията и максимално ясно да се рефлектира върху всяка стъпка, която изследователя прави в хода на своето изследване. Това в български условия много рядко се среща, да ви кажа честно. Българските изследователи обичат да крият, така да се каже, хватките си, движенията си пред предмета на изследване. Анди Лангилов прави точно обратното. Навсякъде има опит за постоянна авторефлексия върху това какво правя, какво разбирам и какви изводи правя от това, което съм разбрал до тук. Това ми се струва академичен стандарт, който бих искал сами аз да следвам и бих искал да срещам много по-често в текстовете на колегите си. Също така това усилие за максимално бягане от реториката и метафорите. Този в известен смисъл антифренски начин да се пише, защото много от хуманитариите през 90-те години се научиха да пишат бомбастични текстове с тежки понятия, следвайки определен тип френски мислители, но това е така в скоби казано. Има една особена характеристика на екзотичното. Беше цитирано понятието за екзотично. Аз искам да кажа една много важна черта на екзотичното, такова каквото ни е представено в произведенията на тези второкласни в кавички художници, и това е място на смъртта в това екзотично. Значи, ако някак си от тази книга си зададем въпроса, добре, каква е разликата между екзотичното на 19 век и днешното екзотично, защото в много отношения сюжетно те се припокриват. Т.е. до голяма степен, да речем, рекламите, в които виждаме гръцките острови, танцуващите гърци с белите полички и така нататък, и така нататък, не са много далеч от това, което можем да видим в картините на Робер и другите художници на екзотичното от 19 век. Но да речем, има една съществена разлика, и това е присъствието на смъртта. Това е една от най-интересните моменти в навлизането и опита да бъде описано екзотичното като колективно въображаемо в културата на 19 век. Значи, смъртта се появява нещо, което неочаквано, в смисъл нашата представа за екзотичното, като че ли изключва напълно подобно нещо. Оказва се обаче, че тя присъства често
и присъства сякаш за да подчертае още повече характера, природния характер, в този смисъл ясния установен порядък, простото следване на процесите, простото следване на възрастите, простото следване на сезоните и заедно с това специфичната дистанция, специфичната уталоженост и благородство на смъртта в тези екзотични образи. По странен начин тези картини на екзотичното се появяват паралелно с картините, посветени на национално-освободителните борби в Европа, както в, най-вече в Гърция има специална глава посветена на това, но разбира се и в Италия. В този смисъл голямата опозиция понятийна в тази книга е опозицията история-природа. Дали обаче тези две понятия, които на пръв поглед непрекъснато, така да се каже, се появяват като противопоставени в рамките на книгата, не се засрещат някъде. Трябва да призная, че аз открих поне за себе си такова място. Това ми се струва много така, как да кажа, евристично наблюдение от страна на Ангел Ангелов. И това е хомогенизиращата функция по отношение на идеята за народното. От една страна на картините с национално-освободителни сюжети, с революционни сюжети и от друга страна картините, които представят селския живот. Тоест, странно и сякаш абсолютно неочаквано, две напълно противоположни сюжетно типа нали, картини се схождат в това, че и в двата типа картини са премахнати социалните различия, социалните напрежения, класовите противопоставания. По същия начин, по който образа на селския живот от една страна някакси разтворен в една прекрасна природа, снема тези социални противоречия, по същия начин революцията от своя страна го прави. И тук аз виждам една особена диалектика, която за пореден път показва този вътрешен характер на екзотичното и на антимодерното по отношение на самото модерно. Особено интересна е главата за образът на разбойниците в тази живопис. Достоинство на книгата е, че тя не просто чете образи, но тя непрекъснато търси паралели в литература, пътеписи, есета от онова време. Това е голямо достоинство. Умението да се разбира образа през текстове и умението да се разбира текстовете през образи, което непрекъснато се прави вътре в самата книга. Тази стилизация на разбойничеството, тази идея нали, за свободния, смелия, ония, който е някакъв своеобразен Робин Худ нали, на своето време, онзи, който се противопоставя на държавата, но от друга страна е защитник на местната общност, ми се струва също изключително интересно, защото ние по-натам може да видим нейното развитие до ден днешен в масовата култура. Да споменавам ли уестърните, гангстерските филми и така нататък, до наши дни. Не по-малко интересен и бих казал заслужаващ да бъде следван пример е това усилие в цялата книга да бъде следван и българският сюжет във всичкото това нещо. Случаят с Константин Величков е особено интересен, защото един невнимателен поглед би видял в Константин Величков поредния ориенталист. Така да се каже, они, който следва западни модели, они, който се в известен смисъл самоколонизирал, както ако използвам тук понятието, въведено от професор Кьосев, но внимателният поглед на Ангел Ангелов ни казва, че само на пръв поглед е така. Всъщност, Константин Величков използва традиционните сюжети, композиционни схеми дори на ориенталистите, за да ни каже нещо, което те ни казват, за да изтъкне достоинството на другите, на различните, за да подчертае, че те имат, както е в случая с портрета на негъра, на Константин Величков, те имат достоинството също на господари, а са поставени в ситуацията на слуги. Аз поне не съм срещал подобни интерпретации, специално що се касае до
Константин Величков, между другото, силно подценяван, непознат за широката публика, като художник, нали, иначе виден български, така да скажем, интелектуалец, политик, преводач на Данте, това всички го знаят. Но Константин Величков, художника, и тази особена, този особен прочит, който прави Ангел Ангелов, за мен е много така, безпрецедент просто в това. До тук ще спра. Надявам се, че по-натам в хода на дискусията ще може и други неща да, някакси да кажем, да питаме автора на книгата. Благодаря ви. Благодаря и аз много и на тримата колеги за изключително интересните задълбочени прочити и въпроси, които повдигнаха, защото, както всички виждате, наистина се случва разговор около книгата на Ангел, а не банално представене, което обещава, когато дойде ред да му дам думата и на самия Ангел, той да ни каже много интересни неща в отговор на въпросите и на коментарите, които се натрупах. Аз се зарадвах много на това, което Кирил Василев каза за частта посветена на Константин Величков, защото за мен също това беше едно от, смея да кажа, откровенията в книгата. Първо, наистина никога не съм попадала на подобни сравнителни анализи между живописни и литературни произведения на Константин Величков, които Ангел прави. И към това, което каза Кирил Василев, бих добавила само изключително убедителния и аргументиран начин, по който е направено разграничението в частта посветена на Константин Величков между всички основания, които бихме имали да се усъмним в високата художествена стойност на неговото изобразително изкуство, без това ни най-малко да хвърля сянка върху високата социална стойност на това изкуство. Начина, по който Ангел борави с тази двойка термини художествена, социална стойност, когато анализира творчеството на Константин Величков, е също един от много силните моменти в книгата. Аз предлагам, колеги, тъй като съм сигурна, че ще има въпроси или изказвания, да, микрофона да тръгне сред публиката и когато се натрупа всичко, да помолим Ангел да каже каквото желая. Професор Кьосов. Взимам първи думата. По биографични причини, така да скажем. Ангел Ангелов е мой близък отдавнашен приятел. Ние се запознахме за вас далечната, за нас близката 1976 година. Ако не и пета, не помня точно. Там е. Ще започна в биографичен стил и ще мина в небиографичен. Имайте търпение, като по-стар човек ще говоря дълго, няма как. Ние бяхме литературоведи. Заедно бяхме литературоведи. Бяхме ученици на Никола Георгиев и заедно се учихме как се анализират текстове. И мисля, че добри ученици станахме, напреднахме. Даже някъде 1990 година издадохме една книга заедно, която се казва със симптоматичното заглавие общуване с текста. Тоест, по 1990 година Ангел Ангелов е бил все още литературовед. После нещо стана с него. Аз много страдах. Той започва да се занимава с картинки и образи и се отдалечи от това, което ние винаги сме искали да правим. Отдалечи се от текстовете. Той е син на известния български литературовед, професор Валентин Ангелов, един много добър български литературовед. Изкуствовед. Изкуствовед, да, извинявайте. Един много добър български изкуствовед. И аз си го обяснявах по фрейдистки начин, как Ангел се състезава с баща си. И Ангел потъна състезанието, като той е било състезание, защото той се задълбочи в дебри на изобразителното изкуство първо, а после ще кажа и други неща се случиха, които го отведоха много далеч. Той ходеше през лято или ако не всяко лято в Италия и аз му казах, ти пак си ходил да гледаш фрески. Защото той посещаваше ренесансови параклиси и църкви, ходеше в малки изложбени зали и изучи историята на изобразителното изкуство, още не говоря за визуалната култура, за изобразителното изкуство, по начин, който малци на изкуствоведи познават. И аз съвсем си ядосах, така скажа, как ти имаше една професия, защо си я смени по средата на живота. Това беше моята логика.
Но живот е дълъг и той доказва, че някои наши първоначални мнения са били грешни. Постепенно в развитието на този интерес към визуалното, Ангелов влезе в съвременни пластове на визуалната теория и може да се каже, че лично с двете си ръце, с които пишеш, осъществи това, което по света се нарича антропологически обрат в историята на визуалната култура. Той започна да се занимава не просто с картини и не просто с художници, а с визуалното като среда, в която хората живеят и което оказва влияние върху техния живот. Това не значи, че изкуството няма влияние, има огромно влияние. Но той има един тип влияние, докато, примерно, популярните области имат друг тип влияние. А в днешно време визуалността е толкова около нас и така дълбоко структурира нашия живот, че тя представлява на практика структура на всекидневието. Заедно с това той образува около себе си хора, които положиха това дело и в някакъв смисъл в България имаме една кохорта от млади хора, които разбират от антропология, социология и теория и философия на визуалната култура. Някои от тях са изкуствоведи, други не са изкуствоведи. Българското изкуствознание до някъде разбра това, до някъде не разбра това. Има там, разбира се, също много интересни хора, но като цяло институцията на българското изкуствознание ще остана традиционно. Това не е толкова интересно. Интересното е, че Ангел се е хванал сега с тази книга за една тема, която се смята обикновено, че е типично философска, литературна и историческа. И това е историята на образите на рая, историята на образите на щастието, историята на образите на екзотичното. По тези въпроси, както повечето от вас знае, има огромна литература, тя се базира на главно върху текстове, макар че има и отделни анализи. Докато това, което Кирил каза, това е наистина много голямо достоинство, а именно изучаването на тази проблематика през визуалния език е страшно важно нещо. И в това отношение. Аз познавам книгата частично, тъй като съм, т.е. слушал съм Докладен ангел, слушал съм, чел съм текстове в списание Пирон, който е писал, така че още не съм чел цялата книга, но мога да си представя в това посока. Изключително много се зарадвах на това, като Кирил каза, че има анализи на отношението между образи и текстове. Защото ако комунитаристиката има някаква задача, тя е да анализира културната ситуация като съчетание от кодове и конкуренция на кодове. И способността на тези кодове да казват различни неща, изходни неща, да се цитират и да се перифразират, така че по някакъв начин културата да представлява динамика на културни кодове и тяхната конкуренция. В този смисъл, визуалната култура не е нещо друго, освен релационна култура. Тя не може да бъде самостоятелна. И Ангел знае това прекрасно и със сигурност в книгата има неща, които аз още не съм прочел, са в тази посока. Но все пак накрая искам да поставя един въпрос, който е свързан с заглавието на книгата и който е фундаментално свързан с проблема за отношението между визуална и словесна култура. А ако добавим културата на тялото, културата на пространството и така далеч, стане още по-сложно. Културата на самите културни практики. Въобще има, трябва да се мисли много измерно, което не сме се научили още. Ама не сме се научили не, защото сме глупави, защото това изисква огромна специализация и преодоляване на дисциплинарни граници. А дисциплинарните граници не се преодоляват лесно, защото дисциплините не позволяват. И така нататък. Въпросът ми е следния. Книгата се казва, как беше точно заглавието? Антимодерност, образи на екзотичното и на земния рай в Европа през 19-те. Антимодерност е в центъра на заглавието и както каза Кирил, предполагам това е теза на самата книга, антимодерността е вътрешно порождение на самата модерност, е инстанция критическа на самата модерност и така, на което е вярно. От друга страна тези образи, които станат дума, образа на рая, образа на щастието, образа на екзотичното, образа на смъртта в ситуация природна, като носи достоинство и така нататък. Те са констелации от образи, те са част от една фамилия от образи. И тя, колкото и да е странно, аз съм се занимавал с словесна гледна точка, текстуална гледна точка, тя е съвсем централен жанр на модерното, който не е страничен, не е критически, или той и неговите критически функции са вторични, то е в някакъв смисъл самия легитимационен жанр на модерната епоха. Говоря за епохата. Който се е занимавал подробно с тези неща, знае, че не от 19 век, а от всъщност края на 16 век,
в Европа се поражда една огромна културна продукция от приключенски романи, спомени на мисионери, спомени на конкистадори, описания на новия свят, разнообразни фантазии за новия свят, теологични книги, посветени на това къде е земния рай. Впрочем, има една много добра книга на един български литературец, Иван Русков, посветена на тези неща. Интересно дали и Ангела е цитирал, аз нямам идея за това. Разбрах, че и Николай Чернокожев е писал за това, което аз не знаех за мой срам и сега ще трябва да прочета книгите на Николай. Но, утопията като модерен жанр, от една страна е рационализиран жанр. Тя е строи бъдещи светове като социални машини. И тези социални машини трябва да бъдат перфектни. Но не става само с функциониране, не става само с перфектно функциониране. Щастливият бъдещ свят трябва да излъчва щастие. И щастието ни води обратно в аркадиите, идилиите, местата на щастие, местата на любов, тези прекрасни, идилични и екзотични пейзажи, новия свят като земен рай, зелените острови, южните морета и така нататък, и така нататък. Съответно ми казано, всички тези образи, те са, пак ще кажа, една фамилия от образи, те са от една страна контрамодерни и стоят странично и се противопоставят на рационализиращия принцип на модерността, от друга страна те са утопични и са легитимационни. Ако модерността иска да направи един добър свят в бъдещето, светлото бъдеще, той трябва да е такъв. И това напрежение, първо да попитам Ангел дали се занимава с него, как се занимава неговата книга последна 19 век с традицията преди 19 век и как се занимава с проблема за утопията. Има ли този проблем или не, това ще ми е много. Ще почитай книгата, разбира се, но интересно е Ангел то ще каже. Ще тръгна от нещо, което Лъчезар каза и то някъде разчитайки на текстове, на, всъщност на участие на Ангел Ангелов на различни конференции, където си представям, че той е говорил неща, които са влезли в тази книга и аз още не съм я чел. И въпросът ми се отнася точно темата за екзотичното. И за това как екзотичното от една страна е под забрана днес, т.е. ние не трябва да екзотизираме, това е забранено. И как от друга страна тази забрана или тези резерви към екзотизма се превръщат точно в повеля към само екзотизиране, за да препратим отново към термина на Кьосеф. Тоест, това, че ти нямаш право да екзотизираш другия, се превръща в очакване другия сам да ти поднася непрестанно този екзотизъм. И ако не ти го поднася, ти не го чуваш, изобщо и не се интересуваш. Още Цветан Стоянов на времето пише за това, като казва, че той говори за малките литератури, те са застрашени от това да трябва да представят на световния пазар нещо като зоопарк за редки животни, нали, такава там, да им бъде функцията. И на мен ми се струва, че, и това е ми е въпросът към Ангел, че той много деликатно през този материал, който толкова внимателно изследва, се опитва да покаже именно колко е смислено това занимание по екзотизирането. Както носи, да. Един вид за допълнение на това, което каза Меги. По-старите от нас познават Георги Тодоров. Преди известно време беше съвременен художник, после стана теолог. Но когато беше съвременен художник, той беше доста известен от поколението на Лъчезар Бояджиев и нашето поколение. И беше, така скажа, един от провокативните съвременни художници. Аз се срещам в Кьолн с Георги Тодоров, който аз бях в Германия, а той ме покани неговата изложба. И отивам на неговата изложба, която беше в една много странна изложба на зала, на един таван, и виждам Георги Тодоров облечен в българска национална носия с пояс. Какво беше? Тук така се прави.
Само да вметна, че в една от частите си книгата се занимава специално с Игилия и Топия. Аха, добре. Аз не знаех. Колеги, ако в момента няма други въпроси, мисля, че се натрупаха достатъчно много изказвания и питания, на които трябва да отговори, така че ти си. Благодаря на всички ви, че сте тук. Това от сърце. Разбира се на участниците, които са прочели книгата и говориха за нея. Две благодарности също дължа като автакт. Това е към Петя Александрова, която е редакторка на книгата, но нейната пристрастие към филмите и първата и специалност, тя е на филмов фестивал. И към госпожа Гергана Икономова, която странира книгата и удържа на 5 поправки, които ние връщахме с Петето. 5 броих, на там имаше още няколко, които не влизат в проекта. Дано да мога кратко, имам и картинки за показване като отговор. Лъчезар Бояджиев, тази негова работа, инсталация ли да кажа, фотомонтаж ли на циганската бригада, на мястото, в което е най-представителното учреждение, това наистина не е Народното събрание, но са кабинетите на народните представители и на техните екипи, и върху тази сграда, която през архитектурата има памет, това е основното седалище на Българската комунистическа партия. Тези цигани там, ами не знам дали са само екзотизиращи се, но аз ги възприех като нещо изключително свързване на две неща, които трудно се свързват. Так, бяха само скандализиращи се. Те, да кажем, се вели в това общество на само скандала. А за двете книги на колегата Николай Чернокожев, ами той създаде, по моята представа, нова научна територия за българския 19 век с тия две книги. Не познавам книгата на Иван Русков, уби. Опитах се и това се опитвам, когато пиша, да разбера дали има колеги от България, които по темите, макар те да са странични за... което не е непременно достоинство, странични за българската хуманитаристика, дали са работили. Това, което намерих, беше за понятията контрамодерен, антимодерен или консервативна модерност. Аз съм ги изброил в въведението към книгата. Изобщо е добре да има богати библиографии, които да ни ориентират, ама не винаги. Не съм единствен, който чете културата през визуални образи. Александър Кьосев се е опитвал това да го направи в една голяма работа за съвременността. Една работа, с която също ми се вижда като вид културна или социална антропология. Това е на издадения докторат на Красимир Терзиев. Той се придържа в една определена линия, но там има какъв интерес към обществото през фигурата, през поведението на художника. Николай Папучиев също така по отношение на предмети за България са неговите публикации. Що се отнася до авторефлексията моя на понятие, тя е винаги ограничена и има своите, как да кажа, слепи страни. В личния план, това не искам да го препусна, с учителите Никола Георгиев, уби, аз друг човек бих за повече години разпознал като учител. Уби, то е важно. Защо антимодерност? Опит да ги мисля заедно. Кирил Василев даде обяснение, което е за това, което е моето. Защо екзотичното е невъзможно през преди 19 век в този му вид, казах, че имам няколко картинки. Лъчезар Бояджиев за канона на
модерното изкуство. Ами там има прекрасни работи. И аз имам една своя работа, която съм чел, препрочитал, и това е работата и за това така съм поставил и годините на Джулио Карло Арган, модерното изкуство 1770-1970. За българската история на изкуството, да, смятам, че произведенията, най-прочутите поне на Владимир Димитров Майстор от 30-те години, са антимодерност. Те визуално подкрепят, създават това, което имаме в социалния план. Голяма част от българското общество изглежда през 30-те години, желая авторитарна държава. И тази авторитарна държава се осъществява. Това не е българска специфика, нито на Владимир Димитров Майстор е българска специфика, кое е антимодерното, антимодерен класицизъм. Класицистичното, правилност, хората с правилни черти, момите, мадоните, най-вече женските, те са иконоподобни, ама са и доста, те са класицизирани. Икони, така че тази антимодерност съответства на една друга социална и, казах, политическа. По-късно защо се харесва? Ами тази красота, класическа, равновесие, неисторичност, тя е винаги привлекателна и на мен ми е привлекателна. За да му гледам Цариградския цикъл или онези картини от Първата световна война с жътвата, аз трябва да съм в добра кондиция психическа, за да мога да ги понеса. А за мадоните, напротив, те ми я дават. Тая. Могат да ми добавят към леко, да ми уравновесят, ако аз съм до някъде в неравновесно състояние. За родно изкуство не знам. За подхода изобщо. Ами всичките понятия са направени. Думата няма, че не съм цитирал в книгата всичко, което съм прочел, че се опитвах да си изясня понятията, но формулировките, елементите на тези понятия са изтеглени от материала. Че това е някаква, как да кажа, концептуализация на конкретното. И да кажа кратко за този подход, който е съчетание от, да кажем, симпатия и подозрение, като нагласи. Подозрението предполага, че не се доверява много на твърдението, че мотива на нечие поведение не е този, който източника ми представя. Сега Николай Чермокожев използва доверието, но като основа за формиране на стереотипи в книгата си «България. Екзотика и стереотипи», т.е. по-скоро като отрицателна характеристика, може би става дума за доверчивост. Аз мисля, че доверието може да бъде и положително, като признаване на това, което образа, мелодията, текста ни казва. От друга страна имаме тази сложност да не възпроизвеждаме несъзнаваното, по несъзнаван начин идеологията на източника. Как да стане това? Най-общо мисля, че симпатията е за предпочитане, без да е апологетика. Тя разширява или ми дава малко повече разбиране. Това разбиране не е оправдаване, но все пак мога да проследя повече от мотивите за нечие поведение или за нечие въздействие, да кажем, на едно произведение на изкуството или на един популярен образ, който, да кажем, не е изкуство. С едно изречение между критиката, която може да бъде присъда, т.е. историка да вземе ролята на прокурор, и между апологетиката, която безпроблемно величае нещо като свое, има достатъчно възможност за движение. Съвсем малко изображения от предишния 18 век, където мисля, че има екзотика, но от друг вид.
полицията, не ме бере тук, бе. Полицейска. Много ви моля за тишина. Много ви моля за тишина. Къде той искаше? Много ви моля за тишина. Няма да турмозите тук всички да разкарите, защото тук. Ай, слушам тук клиница. Не, Антон, остави го, обаче господина ще пази тишина вече, нали? Чухте ли? На тази ми визма, моля ви се. Това е част от екзотиката. Айде. Знам, че трябва да сме деликатни към хората на улиците, но има граници. Ако искате да преберем всички тържари на топ. Политическа медицина. Който говоря за салона... Еми, значи да извикам... Какво? Да извикам охраната ли? Това ли кажеш? Не знам. Бих искал да... Мисля, че няма на нас. Нека да завършим по един цивилизован начин. Дори да изтърпим някои неща. Няколко образа от средата на 19 век, които имат един първоисточник. Не съм се старал в надписите много, нито са важни толкова художниците, а оприличаването на различен етнически и социален статус, хомогенизирането и може би не е, но създаването на... т.е. как това, което в просвещението е универсалистски принцип, струва ми се, може да се види в тези няколко изображения. Това, което виждате, ето това дългото нещо е... млада жена, облечена в гръцка носия, чете. Чете върху диван. По всяка вероятност, след 45-та година. Дали това е гръцка носия? Да кажем, е важен въпрос, но по-важно е характеристиката, че тази жена в гръцка носия чете. Не е казано, че е и гъркиня. Художника, ако това е той, по всяка път живее доста време в Константинопол. 4 години. Същия художник, може би, който Мария Делаида Френска я представа в турска носия, в турска дреха. И пак чете. И почти същото. И годините са... Това е десетилетието. Това е следващото в турска носия, облечена като туркиня, отново чете. Все същия художник, предполагам, макар източника да не е на този художник. Не е казано, че жената е туркиня. Има екзотика. И в облеклото, и в този диван. Но дивана не е нещо, което съвсем да е непознато по това време във Франция. Композицията е една и съща. Книгата на Гер е издадена Нрави и обичаи на турците, тяхната религия, управление, гражданско, военно, политическо. Източника може би служи като, ето като това нещо. Сега тук дават някакви указания, че е по Франсуа Буше. Буше освен порно картини, вярно, че използва жена си за част от тия порно картини, но така да ексхибиционизъм, рисува и други работи. Сега, названието Султанка може да е удалиската в харема. Дума да няма нито Дюфло, нито който и да е друг е влизал в този харем, но тя отново чете. Това не би било възможно през 19 век. Екзотиката и народностното представят традиционни женски дейности. Жената преде, може да тъче. Четенето е друго. Четенето е
модерност, образованост, разграничаване спрямо средата или висока среда, която обучава, кажем, градска среда, висока буржуазия имам предвид, която обучава жените, момичетата и на този тип дейност. Но интересно, че това е преди читателската революция. Това е преди читателската революция, това е за тебе, да наистина, но това е просвещение, образованост, всички четат жени. А, не, не, тогава все още... Тук четат от изображението. Сега не знам... Ако това е удалиска, тя не е гола. 19 век с голяма вероятност щеше да е гола. Или поне разгонена. Константин Величков в своята удалиска или хънава не прави това. Наистина, средата е друга, към която го отнася. В Гърция по същото време има голи удалиски рисувани. Гръцката среда по-различна. Това е отговора ми защо не е възможно, защо екзотичното в този вид, в който го описвам, не е възможен преди 19 век. Тук изглежда имаме един, струва ми се, универсалистски принцип. Благодаря много. На Ангел, има ли междувременно други въпроси или желания за изказване? Както виждам, не. Благодаря отново от своя име и позволявам си от името на всички, които сте тук, на Ангел, за това, че ни дава възможност да четем такава важна книга. И ви желая приятни празници. Само секунда. Ето за бъдещия празник едно. Ако човек предпочита класицизма. Ако предпочита... като световно събитие, разположено в природата, още едно. И двете италиански. Да, сега в залата не ни е позволено да се черпим, но ние отвън предлагам, ще ми бъде приятно, заповядайте на масата пред залата. И благодаря отново от всички.